Здравейте от столицата на Обединените арабски емирства. Първо официално двудневно посещение тук на премиера Бойко Борисов. Късно с нощи той и българската делегация, включваща вице-премьера и министър на външните работи Екатерина Захариева, както и оглавяващия финансовото ведомство Владислав Горанов, пристигнаха тук и бяха посрещнати, забележете, от министъра на изкуствения интелект. След по-малко от час Бойко Борисов ще разговаря с престолонаследника на Абу-Даби и заместник върховен главнокомандващ на въоръжените сили на страната, шейх Мохамед бин Заед Ал Нахаян. Това е по-малкият брат на президента на Обединените арабски емирства. Той е определен да води преговорите в области от енергетиката, инвестициите до политиката и отбраната. Именно двустранните отношения между Обединените арабски емирства и България са в причината за посещението на Бойко Борисов тук. Утре той ще се срещне с друг шейх, това е вице-президента и министър-председател на Обединените арабски емирства Мохамед бин Рашед Ал Мактум, емира на Дубай. Той е известен като един от най-богатите хора в света. Според списание Forbes, състоянието му се оценява на над 12 милиарда долара. Изключително популярен филантроп, наистина приноса му в благотворителната дейност по целия свят е много голям. Утре премиерът ще разговаря с него. А иначе посещението на Бойко Борисов тук в Обединените арабски емирства не е неочаквано. България води политика по сближаване на връзките с арабския свят в последните години и към този момент бих казала, че те са достигнали историческо ниво. Освен това, преди няколко месеца страната ни откри свое консулство, посолство, прощавайте, тук в Абу-Даби, за голямата българска общност, която е най-голяма на Персийския залив, а може би и на целия арабски свят. Арабската обиколка на министър-председателя продължава и във вторник, тогава той ще посети Египет. В Кайро ще разговаря с президента Абдел Фатах Ас-Сиси, с когото договориха своите разговори по време на 73-то общо събрание на ОНЕ в Нью-Йорк преди две седмици. Широк спектър от теми в разговорите между двамата. От енергетиката до наболелите за Европа, миграцията и борбата с тероризма. С оператора Тася Сенов следим срещите на премиера в следващите дни и ще ви показваме всичко от тук. Гледайте ни!